Познайте какво? Отиваме в Полша. Отново. Този път в Варшава. И тук вече казахме, между другото, доста вървяхме от там, където спря самолета до самия вход, за да излезем от летището. Така че, да. Между другото, системата им е доста объркана относно транспорта и бях купила билети, които бяха 40 злоти. Около 8 нещо евро излизат на човек, за да може да стигнем до центъра. Има два типа транспорт. Единият е градски, но системата е доста объркана. Другия вариант е така тип частен автобус, частна фирма, която те вози до Интерконтинентално, мисля, че се казваше хотела. Там спира и реално от същото място си хващате за навръщане автобуса посока летището. Освен, че трябва да се върнем ето там до високата сграда, културния център. Там се намира в близост нашия хотел. То всъщност аз наех апартаменте, но преди това трябва да си вземеш зелен. Първа спирка. Храната за до вечера. Между другото, ние сме на пироните на автогарата. Брутално. Между другото, никъде не беше казано къде точно трябва да отидем. И буквално 5 минути преди да стигнем до локацията, собственика на апартамента ми писа, че трябва да вземем ключа от съвсем различна локация. Да, сравнително наблизо е на съседната улица, но все пак не беше удобно да ми се казва толкова късно, кажи речи в 8 вечерта. Ето там горе вдясно може да видите хотела, където може да си хванете автобуса. Пратиха ни на един адрес, за да си вземем ключа. Взех го и сега отиваме там, където трябва да ни е апартамента. Така че пише на 12 етаж. Ако е сградата, която видях по-рано, ще бъде брутална гледка. Хора, ако GPS-а показва правилно, би трябвало да сме ето в тази сграда. Нямам търпение. Да. На лукса. Зонекс. И перални. Супер. Не е това. Значи да той. Минавам. Но тя е тук яка гледката. Там има някаква голяма църква. Има тераса. Няма. И така горе-долу приключва днескашния влог. Вечерта в 11:30 чак стигнахме в хотела. Доста се разхождахме по улиците, докато така или иначе вземем ключа, така че до утре.